отдавам слава. Създал си ме да те хваля, създал си ме да те обичам, създал си ме да ти отдавам слава. Емануил, Емануил, ти си моя Бог, ти си моя цар. Те странично, какво заснемат новата песен, клипа. Създал си ме да те обичам, създал си ме да ти отдавам слава. Публиката, публиката! Да те хваля, създал си ме да те обичам, създал си ме да ти отдавам слава. Ти си моя Бог, ти си моя цар. Емануил, Емануил, ти си моя Бог. Ето, Митко Саралов в момента видеоклипи Кайрола. Спомени качо, барируе се 10 години карикел. Браво! Моля, моля! Без нея не седи. Буквата чао. Баки сте минала, даде. Киновски ръка. Мала нашката пидяки телевизия. Рола кана пидяки. Само кила побити ви екшен. За това. За това. За това. Превъртай. Айде. Добре, Ачо. Господ ще ви даде знамение. Ето девица ще зачне и ще роди. За това. Сам Господ ще ви даде знамение. Едно, две, три, така трябва на щастие. Ачо, папузнака да кепици. Папузнака ще помага. На найка спорт. За това. Господ ще ви даде знамение. Ето девица ще зачне и ще роди син и ще го нарече Емануил, което означава Бог с нас. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му и името му ще се нарече Чудесен, Съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, Княз на мира.
Затова той пак определя един ден, днес, като казва, че раздави след толкова дълго време, както беше казано. Днес, ако чуете Неговия глас, не заборавявайте сърцата си. Днес е спасителен ден за теб, който чуваш тази песен. Това е покана за твоето спасение от самият Господ Емануил. Помисли за душата си. Помисли за бъдещето си. Къде искаш да прекараш вечността? Браво! Браво! Клипът е заснет вече, готов. От другата седмица. Очаквайте го по BTV комеди. По коя програма, братко? BTV комеди, нали? Българска християнска църква. Българска християнска телевизия. Не църква. Църква, телевизия, извиня. Айки звъни, да.